микрофон. Уважаеми колеги, участници в днешния турнир, завърши поредният финален турнир изпитания в Гатер за работа по диво прасе за купата на Националното ловно-рибарско сдружение Съюз на ловците и риболовците в България. Днешното състезание протече доста камерно. От 19 се участници, само 9 се явиха, но пък имаше защо. Наградите ще раздаде главният секретар на Националното ловно-рибарско сдружение господин Гогов. Надявам се, че повечето от вас го познават. И така, 9-то място Петър Воденичаров с гонче. Да заповяда да си вземе грамота. Моля всички участници с своите помощници, с своите кучета да идват, за да могат да ви видят всички. Изчакайте сега. Осмо място Ненко Пенчев. Грамота. Седмо място Стоян Велин с куче Пинко. Грамота. Шесто място Николай Чалъков с куче Балкан. Всички наградени, заповядайте, моля, тук заставайте до нас, за да могат всички да ви видят и вие да можете да се гордеете заслужено. Пето място Валентин Алендаров с куче Анди. Грамота. Четвърто Патер с куче Явор. Грамота. Трето място. Тежката артилерия се задава. Трето място Десислав Стоичков с куче Лиса. Грамота. С 155 точки. Грамота. Бронзов медал на кучето. Индивидуално второ място Станимир Стоянов с куче Бандит. 173 точки. Грамота. Сребърен медал. И моля за внимание. Първо място Стоян Велин с куче Левчо от ловно-рибарско сдружение Пирдоп с 173 точки и най-добро време. Златен медал. Кажи му на Стоян едно егне, пълнено бе, другия път. И купа 115 години Национално ловно-рибарско сдружение. Честито на победителя! Задръжте още малко!
Отборно класиране. Трето място. Ловно-рибарско сдружение Глиган Панагюрище, първи отбор. Ненко Пенчев и Петър Воденичаров. Грамота. Честито на победителите. Медал, Ненко. Бронзови медали. За двете кучи. Второ място. Ловно-рибарско сдружение Глиган Панагюрище 2. Атанас Патев и Николай Челъков с 289 точки. И внимание! Първо място. Отборно ловно-рибарско сдружение Пирдоп. Стоян Велин с Левчо и Пинко. Грамота. Златните медали. И купа 115 години ловно-рибарско сдружение Съюз на ловците и ловците в България. Давам думата на господин Гогов да закрие днешното състезание. Уважаеми колеги, честито на победителите, с другите до нови срещи и до нови победи. Тук през нови ловен сезон и скоро виждаме. Закривам състезание.